за институция по някакъв друг начин, при което има самонастанили се роми, направили си постройките, по никакъв начин държавата не съдейства и общината на тези хора да си влезат във владение. Но сега аз не мога да приема предположение, че аз не ползвам даден имот, че трябва да ми се търсят данъците. Хората са си подали множество жалби. Тук пак стигаме до момента, в който общината и държавата просто са абдикирали от проблемите там и са оставили. То всъщност Столипиново не е град, то си е държава в държавата. Казвате, че този случай не е единичен. Имате ли сигнали за други такива случаи? Имаше три случая, или два, или всъщност бяха общо три, като другите са успели да си продадат по някакъв начин имотите, като по време на имотната сделка общината си удържава на члените им през годините данъци. И остава този единствен случай? Да, и остава. Вие ще направите ли някакви запитвания? Ами той има отправено запитване на сесията още на миналата или на по-миналата сесия от господин Ангел Иванов. Как ще се разреши там проблема, все още не знам да има отговор.